едно открито заседание, едно обществено и след това имаме и закрито заседание. Преминаваме към откритото заседание. То е посветено на доклад от 15 декември 2025 година относно заявление от 20 ноември 2025 година от MVM Sea Energy Зерт Кюрюен Мюкьодьо Таршашак с искане за прекратяване на лицензия за осъществяване на дейността търговия с природен газ. Пълномощник на дружеството е Михайла Димитрова, който ще вземе участие в днешното открито заседание. Имаме ли връзка с госпожа Димитрова? Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте, да, аз ви чувам. Моля за вашето становище по така изготвения от работната група доклад. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на комисията, уважаеми членове на работната група, от името на заявителя ви информирам, че сме се запознали с изготвения доклад и нямаме забележки. Моля да приемете решение, с което да прекратите лицензията на заявителя. Благодаря ви, госпожо Димитрова. Се обърна към господин Димитров. Има ли настъпили нови факти и обстоятелства, господин Димитров? Уважаеми господин председател, уважаеми членове на комисията, уважаема госпожо Димитрова, не са известни нови факти и обстоятелства на работната група, спрямо тези, които са отразени в доклада. Благодаря ви, господин Димитров. Членовете на комисията има ли желание за изказвания? Няма. В такъв случай насрочваме закрито заседание за 29 декември 2025 година, на което комисията ще се произнесе окончателно с решение по постъпилото от дружеството заявление, с което и закривам това открито заседание. Преминаваме към следващото заседание на комисията. То е обществено обсъждане. Днес, 17 декември 2025 година, от 10 часа и 5 минути. Имаме кворум. Тема на общественото обсъждане: разглежда се проект на методика за изчисляване на количествата произведена, разпределена за потребление и продаване на електрическа енергия за обектите на активните клиенти, на гражданските енергийни общности, на потребителите на собствена електрическа енергия от възобновяеми източници и на общностите за възобновяемая на енергия, и доклад от 4 декември 2025 година относно проект на методика за изчисляване на количествата произведена, разпределена за потребление и продаване на електрическа енергия за обектите на активните клиенти, на гражданските енергийни общности, на потребителите на собствена електрическа енергия от възобновяеми източници и на общностите от възобновяема енергия. Работната група е в състав: Боян Пълнов, Елена Маринова, Юлиан Стоянов, Милен Трифонов, Рали Манчев, Радостина Методиева, Радослав Райков и Силвия Петрова. Изпратена е покана за обществено обсъждане и материалите са публикувани на страницата на КЕВР. Осигурена е възможност и за дистанционно участие. Участни поканени в общественото обсъждане са Електроразпределителни мрежи Запад ЕАД, Електроразпределение ЮК ЕАД, Електроразпределение Север АД, Електроразпределение Златни пясъци АД, Асоциация на търговците на енергия България, Асоциация на свободен енергиен пазар, Асоциация за производство, съхранение и търговия с електроенергия. Записалите се за участие са госпожа Петя Шикова. Здравейте, госпожо Шикова, като представител на Електроразпределителни мрежи Запад ЕАД. Господин Щеро Радев. Здравейте, господин Радев, представител на Електроразпределение ЮК ЕАД. Госпожа Десислава Русева, директор регулаторно управление в Електроразпределение Север АД, чрез платформата Microsoft Teams, и господин Мартин Заимов. Здравейте, господин Заимов, от Българска асоциация електромобили. Ще давам думата по реда, по който изчетох записалите се за изказвания. Заповядайте, госпожо Шикова. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на комисията, уважаеми членове на работната група, в Електроразпределителни мрежи Запад се запознахме с проекта на методика и доклада, мотивите към нея. Оценяваме, разбира се, усилията на комисията. Смятаме, че това е положителна стъпка към уреждане на функционирането на енергийните общности, най-общо казано, на пазара на електроенергия. Разбираме, както и вие сте отбелязали, че това е само една част от цялостната уредба. И всъщност при всички случаи, докато обсъждахме вътрешно методиката, се задавахме някои въпроси, които предполагаме, че ще бъдат уредени в правилата за търговия.
би трябвало да последват и предполагаме, че това ще бъде следващата стъпка от страна на комисията. Сега бихме искали само няколко неща да отбележим, като разбира се ще внесем нашето писмено становище в установения срок. По отношение на член 2 бихме предложили да отпадне израза, в смисъл определението за средства за търговско измерване, че трябва да бъдат за дистанционно отчитане, най-вече защото всъщност ясно е, че най-важната характеристика за средствата за търговско измерване, за да работи тази методика, е те да могат да измерват по периоди на сетълмент. Тогава що да отпадне? Защото не всички към момента дистанционни могат това и т.е. следва да бъдат настроени и така нататък. И най-вече нямаме в момента няма такова определение, имаме определение за интелигентни измервателни системи. Просто това е нашето предложение към настоящия момент. Вие, разбира се, ще прецените. Важното е да бъдат по периоди на сетълмент. Това е безспорно, не оспорваме по никакъв начин. По член 5, изречение 2, като прочетохме, разбира се, се налага извода, че е възможно една енергийна общност или гражданска енергийна общност, нейни членове да бъдат обекти, които са включени в тази общност, да бъдат при различни мрежови оператори. По принцип има логика в това, но смятаме, че това първо трябва да бъде уредено в правилата за търговия. Може би вие искате да уредите тая хипотеза, а пък в смисъл същинската уредба, която в момента липсва, кой ще ги регистрира, как ще се регистрират, как ще се влиза, излиза, включва, изключва и така нататък. Това със сигурност е предмет на правилата за търговия. И последно, което бихме казали, разбира се, е, че виждаме отново, че методиката е предвидена да влезе в сила веднага след публикуването в Държавен вестник и доколкото другата съществена част от нормативната уредба липсва, бихме предложили методиката заедно с последващите промени в правилата да влязат в сила заедно, а междувременно разпределителните дружества просто да имат време да си подготвят системите по отношение на формулите, така или иначе, които ще се прилагат, защото реално, както са в момента сроковете по правила за търговия, всички тези изчисления и разпределения, които трябва да направят мрежовите оператори, това буквално трябва да се случва в рамките на няколко дни. Тоест, до третия работен ден, не по-късно третия работен ден се предават данните към участниците. И това със сигурност, дори да влезе в сила методиката веднага, дори някой да тръгне да иска да се регистрира като общност, трудно бихме могли да го изпълним на момента. Просто това вкратце ще бъде нашето становище. Колегите ни допълнително в момента също правят тестове по формулите и ако имаме нещо, ще си го напишем в становището. Благодаря. Благодаря, госпожо Шикова. Следващия участник, по който ще дам думата, е господин Радев. Заповядайте, господин Радев. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми членове на комисията, уважаеми членове на работната група. Ние много или малко се присъединяваме към становището на колегите от ЕРМА Запад. Ние по член 2 нямаме забележки. Също така по член 5, изречение 2, считаме, че е логично да има такава разпоредба, тъй като няма ограничения в нормативната уредба, но също така считаме, че това ще е много предизвикателно, тъй като реално нямаме автоматизиран обмен на данни между операторите на разпределителни мрежи, а в случая следва да се действа сравнително бързо. И на последно място ние също извършваме в момента тестове по формулите, да видим на практика как ще се случат нещата и ако имаме някакви притеснения, ще ги споделим писмено. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, господин Радев. Господин Цанев, нека направим връзка с госпожа Русева от Електроразпределение Север. Здравейте, госпожо Русева. Чуваме ли се? Здравейте, чуваме се и не знам дали се виждаме. Не се виждаме. Виждаме черен екран. Да.
Да, Сега така вече се виждаме. виждаме. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на комисията, уважаеми членове на работната група. Първо искам да ви уведомя, че нямаше връзка с живото предаване и се извинявам предварително, ако повторя колегите, които се изказваха преди мен. Запознахме се с доклада на комисията и с проекта на методиката, като подкрепяме механизма за разпределяне на измерените количества, които са споделени в групата, и това, че изчисленията ще се извършват на всеки период на сетълмент, но за нас остават два неизяснени въпроса. На първо място искаме да сме сигурни дали правилно разбираме, че когато обектите в групата са присъединени към повече от една електрическа мрежа, всеки оператор ще предоставя на другите оператори данни от измерванията за обектите, които са присъединени на неговата мрежа, след което всеки мрежови оператор, разполагайки с разменените така данни от измерванията, ще извършва изчисление на разпределените количества за обектите на собствената му мрежа. Този ред ще бъде предвиден в правилата за търговия. Също така за нас остава неясно дали правилно разбираме, че отново в правилата за търговия ще бъде разписан и реда за заявяване пред мрежовите оператори на участващите в групата обекти, т.е. нейния състав. Така както в методиката в член 1 алинея 1.5 е посочено, че обект на ползвател на мрежата може да сключва сделки с електрическа енергия, с енергийна общност, например, без да бъде неин член, по какъв начин тези обекти ще бъдат идентифицирани пред мрежовите оператори, особено когато са на различни територията на различни мрежови оператори. Това са моментите, които така малко са неясни, но иначе към механизма за изчисление подкрепяме го изцяло. Ще предоставям становище в указания от вас срок. Предварително благодаря за изслушването. Благодаря ви, госпожо Русева. Най-вероятно на част от въпросите ще ви бъде отговорено от работната група, от членовете на комисията в края на заседанието. Сега ще дам думата на следващия участник, на господин Мартин Заимов от Българска асоциация електромобили. Заповядайте, господин Заимов. Аз от гледна точка на нашия опит с комисията, първо искам да ви поздравя. Всъщност само това мога да кажа. Това е много впечатляващо, което сте успели да направите. Нямам в самата логика на потребители в бъдеще. Ще има много въпроси, но те проистичат от това, което беше казано. Тоест сега в момента не виждам смисъл да обсъждаме капацитета на електромобилите за съхранение на енергия. Това са неща, които тепърва ще се случат. Благодаря ви, господин Зимов. Тук искам да отбележа, че бяха получени още няколко становища от асоциации на, както и от неправителствени организации, подкрепящи енергийните общности, които подкрепят така изготвената от комисията методика без възражение към момента на изпращане на становища. Не са пред мене, просто да ги цитирам. Има ли някой друг от залата, който иска да вземе думата? Няма. В такъв случай ще дам думата на работната група. Ако желаете да коментирате, да изкажете становище по становищата на изказалите се участници. Кой ще вземе думата? Заповядайте, господин Стоянов. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на комисията, уважаеми гости, частично ще отговоря на повечето въпроси, на които така или иначе тук вътрешно ние сме дали отговор, но не сме го афиширали. По отношение на предложението за отпадане на дистанционното отчитане, ще го обмислим. Не мисля, че ще създаде някакъв проблем. При всички положения обаче, както и госпожа Шикова каза, всичко трябва да се
изчисленията трябва да се извършват по периоди на сетълмент. Това е наистина по-важното. По отношение случаите, в които обектите от една група ще бъдат присъединени към повече от една електрическа мрежа, тези отношения са изключително сложни, но те са предмет по-скоро на уреждане в правилата за търговия с електрическа енергия. Самата методика няма как да... Те нямат място в методиката. От друга страна, следва да се отбележи, че няма законови ограничения група обекти да бъде присъединена само към една електрическа мрежа. Защо това е така? Въпросът не е към нас, а към законодателя. В тази връзка, по отношение забележката на господин Радев, че към момента няма автоматизиран обмен на данни между електроразпределителните дружества, то в някои случаи ще бъде и с ЕСО. Наясно сме с тази липса, но пак казвам, че няма към момента законови ограничения. По отношение на казаното от госпожа Русева, правилно е разбирането ви по отношение обмена на данни и изчисленията, когато в една група има обекти, които са присъединени към повече от една електрическа мрежа, но както казах, това ще бъде доразвито в правилата за търговия с електрическа енергия. И също в правилата за търговия с електрическа енергия ще бъде предвидени и съответните разпоредби, свързани с фактическото заявяване на състава на групата, кой точно ще го прави, как ще се случва, как ще се обменя информация за обектите и за участниците в тази група. Надявам се на ваши писмени становища. Мисля, ще ни улесните изключително. Благодаря. Благодаря ви, господин Стоянов. Има ли допълнение от другите членове на работната група? Няма. Давам думата на членовете на комисията. Има ли желание за изказване? Господин Голбарев. Благодаря, господин председател. Не е характерно за мен да си изказвам на обсъждания, защото то важно е да чуем другите, но мисля, че... Вие работихте сериозно по тази методика. Да, и това е така причината да взема думата. Това, което така искам да кажа, въпросите са много, аз дори очаквах много повече, но те сега не могат да бъдат решени. В края на краищата ние поставяме една основа. Важно е тази основа да бъде стабилна и слава Богу, аз не чух възражения към формулата, към формулите, които правят това разпределение. А след като става въпрос за формули, оттам нататък изчисленията, обмена на информация и така нататък е въпрос вече на решаване в бъдещо време и има техническо решение. Все пак, наистина, една птичка пролет не прави, ние това имаме предвид, когато сме правили тази методика, че това е една първа стъпка. Една птичка пролет не прави, но и без нея не може. Така че това така искам да го кажа като едно обобщение, а работата от тук нататък тепърва предстои. С много въпроси и с много решения, които трябва да се вземат в тази насока. Благодаря. Благодаря ви, господин Голбарев. Аз ще направя една забележка, само че международната практика е такава, че независимо дали са присъединени една енергийна общност към един оператор или към няколко оператора,
трябва да се даде възможност на тези клиенти, които искат да направят енергийна общност, да бъде направен. Това най-вероятно проистича от факта, че в Западна Европа операторите, особено в Германия, са общински много раздробени. Така че едно такова ограничение операторско би представлявало сериозно ограничение пред енергийните общности. Не случайно това е предвидено в европейското законодателство и не знам, както знаете, това е част от транспонирането в ВЕИ директивата, с която България в момента изпитва проблеми пред Европейската комисия, така че ние трябва да сме много внимателни в това какво има и в правилата за търговия, и в методиката за изчисляване на количествата енергия за ВЕИ общностите. Така че в тази връзка нямаме много флексибилност, съобразена с българските условия и с, така да се каже, възможностите на българските оператори. Ние трябва строго да се придържаме към европейското законодателство и сме поели като ангажимент. В момента се работи и по правилата, които веднага след Нова година най-вероятно ще бъдат подложени те на обществено обсъждане, така че възнамеряваме в най-кратки срокове да приемем това вторично законодателство. Предвид това, че ни притискат и срокове заради нетранспониране на ВЕИ директивата. Така че най-вероятно няма и как да се съобразим и с желанието да влезат едновременно и методиката и измененията на правилата. Всичко, когато е готово, ще влезе в сила. Има ли други желания за изказвания? Няма от страна на членовете на комисията. След като няма повече желания за изказване, обявявам срок за предоставяне на становища 14 дни и насрочвам закрито заседание за 8 януари 2026 година. Благодаря ви. Закривам това обществено обсъждане.